Здравейте! Здравейте! Кажи здрасти. И ние се ходим. Но сега виж каква столба. Клеч. Елена, какво ще кажеш? Малко сме се натоварили. Отново има доста покупки. Днес е неделя и отиваме да свършим някаква работа. Пък каква? Ще видим. Аз малко ще кося. Имаме изненада за децата купена. Аз мога да съдя цветя доста. Имаме стълба, Марни има цветя, които са я подарили. Така че сега ще ви покажем. Вземаме ви с нас. Леко ще се бориш. Айди тикай напред. Давай, бутай. Бутай, той мотора ще зави. Айди, бутай. Бутай. Леко да не се бориш само. Така. И всъщност изненадата, която ни чака, е, че точно където беше вързано, се е скъсало. Ще му пишем на това, от който сме купили за рекламация. Какво направим? Не знам. То още на първия вятър и вече развя байрак. Разбира се, пазаруваме на промоцийки и ето тази стълба, която е с максимална височина 4,76, е долу-горе или два пъти, или даже три пъти по-ефтина спрямо на други места, където сме виждали. И смятам, че е турбопромоцийка. Ето там горе тези лампи. Сега ще ви покажа какво съм купил за тях. Ето тук. Хоп, бъркаме. 9 броя, ето такива. Това е отново на промоцийка. 10 лева, 50 вата, 5000 лумена. Другото, което си купих, е кола за разпалване на дървени въглища за барбекюто. Още едно е такова, което е не знам колко метра е. Колко метра е? 2 на 3. И всъщност за децата сме купили пясъчник, който е 1,25 на 1,25. Децата отиват да купаят. Аз след малко се хващам да сгубя това. И така, едно по едно. Ей, обяснете сега, какво ще правим тук с тези дъски? Чакай да си помисля сега. Пясък се сгубяваме. Пясъчник. Да, пясъчник. Те изварихме дъските. Сега тук е моя инструкция с мейла. Ще видим как се сгубява. Цирка са седнали тук на столчетата, чакат. И всъщност, чакай, че ти фърчи. Всъщност, решихме това нещо да бъде ето тук между тези двете дървета. Едното слива, едното ябълка ще бъде отдолу, а пък някой ден, ако купим батут, ще бъде ето там. И така. Елена мръдне оттам.
Няма да го пълним повече. Сега стъпваш вътре. Вътре, не там! Вътре. Вътре в пясъка. И там седни сега, дето беше стъпа. Седни. Айде, не натискаш ли като баткоче? Чакай. Ей, хоп. Трябва да вземе скофче. Нищо вземи. После И ще то се на избавиш. пясъка да и се цапа. Да, то на пясъка се цапа. Ама без да хвърляш. И да, без да хвърляш навън. Само копайте. Само вътре. Какво правите вътре? Ще ти виж най-тапаниската идея. После ще се чистим. После. Сега играй. Е, тук е тези хиловите клончета, които имат 5 ябълки на върха. Са бяха огънали доста, понеже ябълките вече стават големи. И сме ги превързали към други, малко по-здрави от тях клони. В принцип, за момента не тежат, нали, на съседните си, така че всичко е наред. Така, ето че дойде време да направим едни кифтаци за обяд и да си тествам новата джаджа. Значи запалката ми нещо не пали. И сега би трябвало, така като са на купчина, да се разпалят едно друго. Защото преди като ги слага директно в барбекюто, много се разпростират настрани и нищо не става. И изненадата, която имам, е, че преди няколко дни, както си карам таксито, бях втори или трети на стоянката. До мен идва един мъж на шофьорската врата, сваля стъклото и той ми вика: викаш, може ли един хладилник, вика, да закарам до гарата? Тук гарата е на кратък курс, 4-5 лева. Викам, за 10 лева, викам, че го закарам. Понеже на обемистите работи има добавка, понеже много малко таксита от града могат, пък още по-малко се наемат да карат такива обемисти работи. Хладилници, перални, печки, легла, т.н. И викам, ще го закарам. Той вика, добре. Отидохме, натварихме го. Ето това нещо. Колко е висок? 1,85. И викам, за къде е? И той вика, там един адрес, заложна къща. Викам, какво ще правиш? Ще залагаш хладилник ли? Викам, всичко съм виждал да залагат. Телефони, нали? Т.н. телевизори. Той вика, да се оттървам, вика, от него. Викам, що ще се оттърваш? Ами идваме голям, не мога да събера вкъщи, само събира прах и такива работи. Викам, колко пари ще му искаш, бе? 200 лева. Викам, как няма 200 лева, викам, да ти дам. То замисли са, вика, що ме за тебе, вика, и за 100 лева, вика, ще ти го дам. Викам, бре. Звъннах на марньор, викам, 100 лева имаш ли в тебе? Имам. Отидохме, взехме пари. Викам, имаш ли време да го закарам до село? Имам. Докарахме го тука. И мога да ви кажа, че се работи супер. Въпреки моите опасения, че викам, сега ще бъде, нали, нещо компресора, викам, ще бъде прецакан, викам, за 100 лева, викам, този да се отърва от него, викам, няма как да работи. Обаче пък направо прави лед. Трябва само да се почисти. Иначе всичко си му бачка. Тук отгоре има да нагласят градусите. Го сложим на 4 градуса в момента. И те. По-големия проблем е, че сега трябва да разместим, защото мислим да махнем този гардероб и на негово място да дойде хладилник. Защото в момента, както е, гардероба не може да се отваря. Пък и те, иначе не знам. Аз мисля, че този гардероб няма място тук. Другото, което съм решил да направя, вътре тук в
нашата импровизирана кухничка. Ще завъртя го диван на другата страна, с цел да има малко повече място. И сега, докато му се разгарят въглищата, се вземам с задачите. Майстор Тръчко, доста добър. Между другото, миналата година работих на един басейн цяло лято като готвач. Задължително и малко филийки трябва да се пекнат. Няма как иначе. Показвам как се получиха нещата. Общо взето тук стана това нещо като помощна масичка, въпреки че има планувано да донесем фурна. И дивана го изместихме на ето така. Тук ще направим някаква преграда, защото да не се запали. Даже в блага мисля, че има такова текстолит ли, как се казва. Такова негорящ материал. Мисля, че стана добре. И ето го хладилника, къде дойде. Вратичката се отваря така, цък. Работи си. Сега маринела ще се фара, ще го чисти. Тук малко трябва да изчисти маринела в антрето. Така. И ето как стана тук. Оня гардероб дойде ето там. Малко не се връзват цветовете, но никакъв проблем не е това. Тук се отваря достатъчно, за да може да... Защото ето там долу опира, но все пак се отваря достатъчно. Имаме си нощна лампа. Цък. И сега ще донесем тук възглавници. И лягаме да спим след обеден сън. По принцип съм планувал на ето тези два прозореца. Ще им сложим такива вътрешни штори, защото след обед се пече в тая стая доста след. Така. А сега Маринела ще ви кажа какво ще правим. Оставих Иван да спи с децата, аз се захващам да съдя цветя. Сега ще ви покажа. Имам две чайници с цветя. Първото е в една от фейсбук групите. Видях, че една жена предлага да даде цветето дамско сърце, което и с двамата се с много харесваме, и писах. Тя пък ми даде и други цветя. После ще ви ги покажа. Едното не го знам как се казва. Ще се радвам да ми кажете в коментари. А другото е тази чанта, която всъщност е по инициатива на Цвети in the Garden. Мисля, че така се казва страничката. Ще я изпиша. Всъщност идеята е да подарява цветя безвъзмездно, като ако решите, може да станете благодетели и съответно да я подкрепяте дали на месечна база или като цяло да подкрепяте нейната идея. Всъщност тя праща семенца, които са всъщност в този плик. Има доста семена, които съм взела. И другото са такива разсъди. Сега ще ви покажа по-добре. Ето е така в саксийки. И сега ще ги засъдя. Доколкото разбрах, тя събира такива използвани саксийки, за да ги преизползва. И моята маникюристка сега в понеделник ще ги праща. И като ги засъдя, ще ги събера. Ще видя дали имам други такива саксийки, които няма да ползвам така или иначе. И ще ги пратя. Поне на някого да са полезни, така че може да я подкрепите и вие, ако решите, че ви харесва тази инициатива. Седнах тук да ви покажа все пак и цветеницата по-отблизо, ако нещо ви хареса или предизвика интерес. Аз всъщност съм си надписала, като не знам дали правилно се ориентира, защото не всичко съм сигурна дали го знам като цвете, и гледах по това, което съм попълвала, защото се попълва всъщност една форма. И тук така. От тези всъщност имам две. Ми е пратил едно подарък. Това аз малко не мога. Химероксалс, нещо такова. Ще се опитам да ги потърся, да ви напиша всъщност какви растения съм избрала. Това всъщност е като това. Знам, че имаше нещо по две. Или не, всъщност предното, което казах. Както и да е. Има много цветя. Има доста цветя. Всъщност, тук в този плик са семена. Както за цветя, така и за билки прашки. Сега ще ви покажа. Ето, примерно, има за морков, това е за кученце, артишок, тегетис
Тук има цветя, които и аз не мога да ги произнеса. Това няма наименование. Мисля, че го гледах, обаче забравих какво беше. Трябва да... Търся, ако се сетя, ще го изпиша всъщност на екрана. Тук има скабиоза. Чакайте да извадя, че заради вятъра много хвърчат. Декоративен слънчоглед. Невен. Босилик. Гипсофила. Копър. Имаше някъде скрито. Жълт равнец. Синя и кантилка. Жълтия равнец го взех, защото знам, че е хубава билка, ползва се за доста неща, реших да пробвам, ако ми се получи. Невен така и нямам. И на семена сях, мисля, че на раса сях. Да, няма. Сега дано тия семена да се получи. И тези другите цветенца, всъщност, каквото и да се хване, за мен е нещо различно. Радвам се като на малки деца, просто защото едно е да си ги гледаш вкъщи в апартамента, едно да ги гледаш в градината, много по-различно се развиват. Сега дори ги виждам тези, които съм носила преди това, колко са пораснали, колко са се развили и много ме радва това. Аз като цяло много обичам цветя и винаги ми е било мечта да имам така цветна градинка, просто някакси във времето все едно това е останало на заден план, но сега имам тази възможност да го направя. И кажа всъщност какво се случва с моята цветна градинка. Аз по-рано успях единствено да я оплевя малко, просто с децата е малко трудно да свърша каквото и да било. Но всъщност циганчетата, които са панаира, тук бях купила, жълтото цвете, което ще поставям на него, и теменушката ми са се хванали, доста добре се развиват. Сега ще ви покажа и тях. Ето ми е всъщност теменушката тук. Тук и това е жълтото, което ви казвам. И сега размъзъка на циганчета, не знам как. Мисля, че някакво по-модерно им пътиенс или нещо от сорта беше. Но ето ги, те са се хванали. Това, което го даде майката на Иван, тук не се е хванало. Надявам се, че пък всъщност корените са здрави. И те ще могат да покажат. Иначе градинката в момента изобщо не изглежда приветливо. Ако не са тези цветя, като цяло няма да има нищо. Тук ми се струва, сега ще ви покажа. Тук ми се струва, че това всъщност е от семената, които посяхме, но не съм много сигурна. Иван твърди, че е трева. Аз казвам, че цветя. Да видим кой ще познае. Тук на места също се вижда, че има. Доста е силен вятъра и не знам колко ме чувате, но тук също има и се надявам, че те също са от семената. Ще видим с времето. И така, захващам се да съдя цветя. Насях цветята, които бяха от пратката, останаха само семената. Сега ще ви покажа от тази жена, която беше в Русе. Какви цветя ми даде всъщност. Ето имам момента сълза. Сега ще засея. Аз имам една, но ще я отделя или ще бележа по някакъв начин. Просто може да е по-различен цвят. За това. Ето това е дамското сърце, което е пълпел. Вижда някой стояла вкъщи на терасата и надявам се, че ще се съживи. Това е иглика. Такава селска градинска, ние съседите цветове, но мен това не ме плаши. Даже знам, че ще е по-устойчива като цяло. И ето е това цвете, което не го знае какво. Каза, че съвсем много хубаво бяло. Само това знам. Ако знаете какво, ще се радвам да ми напишете в коментари. Засадих цветята, полях ги даже. Надявам се да се хванат. Сега ще ви покажа къде съм ги сложила. Всъщност ми е много трудно така сега, като има вече някакви сяти неща. Тук са също дамско сърце. Там нататък ви показах, като ви съдих другите неща. Игликата сложих тук.
Всъщност установих, че ми е доста трудно да ги сея сега, когато вече има нещо сято. Доста често, когато копна и излизат луковички отдолу или някои цвети изкоренявам. Надявам се все пак нещо да се хване и до година всъщност да мога да си ги разсъдя и да се наглася хубаво в градинката. Просто сега малко такива са условията. Аз влизам да подредя малко в антрето, понеже навънка доста духа и така не е много приятно за работа навън. Сега ще ви покажа всъщност какво ще правя. Той Иван май ви показа, че разместихме доста вътре. Сега излязоха бокуци и ще подредя докато те спят. Да. Ето в момента как изглежда. Моята задача е тези неща по пода да ги разчистя или да ги прибера. Малко тук по стените всъщност да обера пайжини и такива неща. Ето тук зад вратата има един шкаф за обувки, който може да се ползва чисти. В смисъл вътре няма нищо. Такива неща, доколкото разбрах, са за изхвърляне. И така, мисля, че за половин час тук ще приключа. Да ви покажа къде спят бандитите, но спирам да говоря да не ги събудя. Ами от цветята, които ми бяха изпратили, имаше и семена. И сега всъщност тях съдя. И там в края е жълт равниц. Това е Джоджа. Имаше този отпред, който ви показах, го измести. И сега са този от баба и другия е, който измести. Тук напред босилен, маточина, копър. И сега тук ще слагам мангот и арчишок. Да не объркам нещо. Мисля също да разчистя и да сложа спанак. И тук да ме е ляхата с такива подправки и по-ниски тревисти култури. А през това време аз ще хвана вилата и ще се обърна новия компост. И даже се чудя, може от компостера съдържанието може да го донеса тук. Да са на едно място. И всъщност това, освен че има цвят на пръс, ами и мириш на пръс. Въпреки че все още има структура на трева. Тъй, че мисля, че сме на прав път. Сега ще имам като го загънем. Какво ще стане? Набързо реших да започна с по-лесната част на слагането на лампите. Това е едната. И сега ще видите къде е другата. Ето тук, като целта по принцип е да осветява тук вечерно време част от задния двор, плюс най-важното пътеката към тоалетната. Защото за момента друга нямаме. И ето е, тук е третата, която съм сложил. Така. И сега ще ви покажа къде остава да сложим още няколко. Ето камера. В момента да светнем дисплея. Ето там горе има една, която в момента няма кружка. Ето там горе има една, която в момента не свети. И ето там, където е лука, има една, която свети към задната градина. Общо взето, те трите трябва да сменят, но по принцип не ми се качва на стълбата, защото имам проблем с крака. И така, заключват ми се връзките. Тази стълба е тук ударена, колко? Виж, тук се е ударена стълбата, ама нищо. Иде. Тая стълба всъщност взех за 120 лева. Честно. Това, което съм виждал, вървят по 250, че даже и 350 лева. И така. Какво ще я правя? Колко? Да поливам отзад. Чувам да поля отзад дърветата и тиквичките и малините. Пък маринила с лейката се полива нейните
насаждения от днес. После трябва да кажем какво съм насела все пак. Ще има и нови неща. Елена слеза там веднага. Ще каже диги. Вече нощ. Като се приберем, то стана късно вече и няма коли и са се прибрали на ръстъп. Имаме една клюшка там горе на сминама. Столбата. Той проблема как се стои столбата, ама другия път. Тя надойде някой чишко и тогава се ядем другия път. Да ви разходя из моята нова билкова градинка и какво всъщност насях, защото имаше и още някакви неща, които намерих и реших да ги засея. Тук съм сложила чубрица, тук има спаняк, това е артишок и мангълт. Тези двичките са копър. Това е от цветин, това е семена, които сме купували. Реших да ги разделя, за да знам кое се е получило и кое не. Тук мисля, че казах маточина, босилек, джоджана и равница. Това е като имам семена за магданоз, но вкъщи не ядем много магданоз, но мисля все пак да го насея. Свекърва ми ядат реално магданоз и мога на нея да й го дам. Другото, което остана е зелен боб, царевица, цвекло, но ще видим тях. По принцип царевицата ми се иска, сега ще ви покажа къде да я засеем. Обаче там все още е доста обрасло с трева и най-вероятно няма да се случи. Връщам да видите. Ето тук мисля да е царевицата, обаче все още не е подготвено. Не знам къде да я сложа, честно казвам, така че да не пречи. Зеления боб по принцип съм се там на онзи край, ама той горе-долу същото дередже. Та ще решаваме на момента. Като цяло знам, че съм закъсняла с сеенето на тези неща и че може би вече е късно да ги сея изобщо. Но пък по-добре изобщо да ги сложим, да видим дали ще се получи, пък ако се получи супер, като не се получи, до година по-хубаво. И всъщност нещо, което не сме ви показали, е, че купихме покривало, което беше на промоция. Всъщност него съм спестил 50 лева. Купихме го за 130 лева за бъдещата ни оранжерия, която в по-ранни видеа бях ви казал, че на Маринела баба ще ни подари конструкция, но няма покривало. И това не е покривалото. И набързо, след това покривало, което и аз не знам вече Маринела откъде го е взела. Е, тук трябва да загърнем пясъчника. Ето така. И с ето този сезал. Така ще направя на обиколка. Да го опънем. И газ. Обкаеш тъмно градината си. Ние не сме забърквали толкова много. Нощен тур. Вземи този край. И сезал. Да ви покажа как свети лампата. Нощен тур на градината. Има да светне дисплея. Мисля, че се вижда. Доста добре. Така и не трябва да свети, но най-важното е пътеката. Мисля, че се получи идеално. Тези лампи бяха по 10 лева бройката. Мисля, че се вижда, ама замръкнахме добре. И все пак използваме новомонтираното осветление, за да ви кажем чао. Благодаря, че останахте с нас до край. И както вече сме ви казвали, на крачка сме от монетизирането на канала, така че моля ви се, абонирайте се. 75% от хората, които не гледат, всъщност не са абонирани за канала. Другото, което много ще ни помогне YouTube да показва видеята е, оставете някакъв коментар, дали е препоръка, съвет, мнение или просто може един палец. Палец! Благодарим и до скоро виждане. Чао! Чао!